Към материала, който ти обеща на доктор Папазова, защото наистина наш екип пратихме на последният семинар на професор Ламикин, който беше посветен на жените, така че вижте. Айде да видим. Жените постоянно търсим отговори на въпроси като как да подредим живота си така, че да се чувстваме щастливи и реализирани в личен и в професионален план, как да настроим правилно отношенията си с мъжете, защо едни мъже ни харесват, а други дори не поглеждаме и кои са най-ефективните техники за съблазняване на силния пол. За да помогне на дамите да си отговорят на всички тези и още много въпроси, в България пристигна известния руски лечител професор Олег Ламикин. Той е президент на Международната академия Система за саморазвитие на човека ЖИМЛАМ, за която подробно сме разказвали в рубриката на доктор Папазова. Професор Ламикин е потомствен лекар, автор е на няколко книги, повече от десетки изобретения и открития и носител на много награди за принос в руската природна медицина. За съзидателната сила на жената и тайните на женското щастие, професор Ламикин разказа на специален семинар в София. Смята се, че мъжът е силният и че той трябва да управлява, но всъщност жената управлява навсякъде. Едно момче расте, майката го възпитава, бабата го възпитава, учителката в детската градина, в училище и мъжът свиква да се подчинява на жените. И мужчины привыкли подчиняться женщинам, поэтому как бы мы не хотели... Колкото и да ни се иска да се наричаме силният пол, жените все пак ни командват. Те имат много енергия. Тази енергия им е нужна, за да могат да раждат деца, да ги отглеждат. Такова натоварване един мъж не може да издържи. По древним източникам в модерните източници е написано, че жените имат 14 пъти повече сили от мъжете. Кой командва тогава? Кой е със съзидателната сила? Естествено, жената. Само че това трябва да им се разкаже на жените. Как да използват тази сила, как да я увеличават и как да станат истински жени. Как стать настоящи женщини. На семинара присъстваха десетки дами, сред които и холистичния лекар на кафе, доктор Мария Папазова. Ние просто сме в епохата на холизма. Ние трябва да се върнем към корените си, към целостта, да усетим, че сме част от тази вселена. Ламикин винаги ни връща към това, дава много практически и много теоретични знания. И всичко това общо така те изгражда, че в рамките на 4-5 дни курс, като го завършиш, вече не си същия. Той така ни стимулира, така ни дава от своя хъс, че ние веднага заразяваме и останалите. При това той прилага изпитани древни техники. Всичко е чиста наука и същевременно практика, която в други страни многократно е преподавана. Тук може би ще създадем така една обща нова структура на осъзнати жени, които след това ще разнасят тази сила наоколо. Освен теоретичната част, професор Ламикин включи в семинара и някои практически упражнения, чрез които всички жени, независимо от възрастта, да могат да се избавят от женските болести, да обърнат хода на времето и да си върнат изгубената привлекателност, сила и самоувереност. Нещо няма ли много бързо да ни издадеш и на нас? Някаква техника? Може, значи всяка жена съвсем елементарно, защото това е цял комплекс. Вечер, като се върне, трябва да легне на твърдо, да си вдигне краката под ъгъл 90 градуса, да ги опре и да натиска колкото може. Това е за да не се изсипват органите, за да имаме стягане в малкия таз. Опира си краката в нещо и натиска. натиска. Опира ги просто с стъпалата под ъгъл 90 градуса и здраво натиска и така поне 10 пъти. Натиска и отпуска. Има упражнения с дигане на елементарни са. Добре е да си играем тия танци с въртене. Защо ходиш на тези семинари? Предавай ни ги на нас после тези неща. Питайте винаги.